Имате нужда от възстановяване на организма след боледуване? Трудно ви е да се концентрирате, чувствате умора и паметта ви е влошена? Нуждаете се от помощ, за да подкрепите и възстановите организма си. Представяме ви Ginkgo Max Plus, арония и витамин С от Гревия. Веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, чиято основна цел е да подпомогне имунната система в борбата срещу вирусни и бактериални инфекции, както и да подкрепи работата на централно-нервната и сърдечно-съдовата система. Чрез приема на продукта ще постигнете цялостно профилактично въздействие върху мозъчната функция, паметта и концентрацията. Той подобрява настроението, намалява стреса и стимулира кръвообращението. Поръчайте Ginkgo Max плюс арония и витамин С от Grevia BG още днес и подобрете имунната си система и защитете организма си.